След вчерашния национален протест, правосъдният министър се срещна с близки на загиналите при катастрофи на пътя. Почернените семейства поискаха по-строги наказания за убийците на децата им. Всяко едно министерство трябва да свърши неговата си част. Ние сме тук, за да кажем къде са нашите проблеми, къде имаме най-голям проблем и къде системата не работи. След това експерти да се занимават с това и да бъде променено нещо, така че да нямаме поредния Филип, който в 1:30 ще бъде погребен, да нямаме поредния Йордан Бозуков, да нямаме поредната Васко Георги Светли, множество и множество Явор и Яни. Обсъдихме с близките няколко теми, които са от компетентността на Министерство на правосъдието и на други институции. Това са темите, свързани с бързината на наказателния процес, когато става дума за тежки престъпления, транспорта с жертви, бързината на експертизите, много се бавят експертизите често пъти, размера на присъдите, отнемането на свидетелството за управление на МПС, нещо, което не се случва. И извършителите на такива престъпления продължават да управляват и да извършват нови нарушения и престъпления. Бързината на кръвните проби, пробите за наркотични вещества, които се вземат. По всички тези въпроси Министерство на правосъдието, заедно с другите отговорни институции, най-вече Министерство на вътрешните работи, ще обсъди законодателни, конкретни законодателни инициативи. Правосъдният министър Атанас Славов коментира, че предшественикът му Крум Зарков е възложил анализ на тежките престъпления и се очаква той да бъде готов и представен през октомври. А протестиращите са готови, ако не бъдат чути, да организират всяка неделя национални протести за своите близки, които са загубили живота си на пътя.